Здравейте отново. Денят на живо продължава с изборни теми. Мой гост е Георги Самандов, кандидат за депутат от Български възход и бивш заместник министър на енергетиката в служебния кабинет на Стефан Янев. Здравейте и добре дошли. Здравейте и добре заварили. Господин Самандов, да започнем с актуалната тема и от деня, инфлацията и борбата с високите цени на основни продукти. Всички политици в момента по време на тази кампания обещават много сериозни мерки за справяне с този проблем. Колко скоро обаче според вас те ще забравят за тези си твърди обещания след края на изборите? Ами, според мен мисля, че те вече са забравили. От гледна точка на това, че инфлацията не е от днес, не е и от вчера. Какво правеха в 48-то Народно събрание, какво правеха останалите политици преди това? И в тази връзка искам да кажа, че ние от Български възход първи повдигнахме темата и аз съм ви донесъл във вашето студио питания до 4 министерства на икономика, на енергетика, на финанси и на ресорното транспорт за това как компенсациите, които ние наляхме в буферите, производители и търговци, как повлияха на инфлацията. Всяко едно министерство отговори, че не знае, но била добра мярка. Не знае как са изхарчени едни 10 милиарда лева. Нашите 10 милиарда лева с вас. Това са на българските данъкоплатци, които отидаха в буферите. Търговци и производители. Българската държава не знае. Начело с министър-председателя. Но не си мислете, че е по-различно и при политическите партии. Защото това, което те направиха, без абсолютно никакъв анализ, тавана от 250 лева на мегаватт час за ток, който държавата гарантира, беше свален при първото заседание буквално на енергийната комисия, беше свален на 200 лева за едрите работодатели. И тези 10 милиарда лева се сравняват на, забележете, 13 милиона за минимални заплати. Ние ги дадахме тези 13 милиона минимални заплати в едрият бизнес, който без никакъв ангажимент ги получи и виждаме инфлация, каквато до сега не сме виждали, двойна на европейската. А изпълнителната власт... Вие смятате, че това е основната причина, тези пари, които се наляха. Аз смятам, че, че изпълнителната власт не трябва да се прави на ни лук яла, ни лук мирисала, а да използва този ресурс, защото този ресурс все още се раздава. Парите от нашите джобове все още се раздават в тези, които помпат инфлацията и казват, че никой, слушах изказване на път към вашето студие, че няма да позволят на никой да им казва как да ценообразуват. Извинявайте, но българската държава дава 10 милиарда, за пореден път казвам, пари в тези бизнеси. И ако българската държава няма волята да спре тази спекула и тези картели, защото буквално ги виждаме, значи нямаме държава, а инструмента го имат. Тези 10 милиарда се равняват на нашето 6 милионно население на ежемесечно 200 лева пряко субсидиране на всеки български гражданин. Кажете ми, ако всеки български гражданин вземе по 200 лева, т.е. на домакинство по 800 лева, щяхме ли да поусетим тази инфлация? Защото южната ни съседка Гърция прави точно така. Парите отиват при крайния потребител, а не в буферите, които са неконтролируеми. И казваме, че комисия за защита на конкуренцията и всякакви други за картели, всякакви други комисии не работили. Ми те не работят. Те работят. Тоест, те не са ефективни не от вчера. Аз не си спомням някога да е имало някакво разследване, което да е довело до успешен край за тези, които им плащат заплатите. А именно, ние като български данъкоплатци. Сега, новината от днес е, че може би от 1 април ще бъде въведено ограничение за търговската надценка на между 50 и 100 продукти, основни продукти, с цел овладяване на този процес. Това добре ли е? Или това е поредицата грешки, за които вие говорите? Абсолютно, според мен е грешка. Това е една палиативна мярка. Общо взето да угодим и на едните и на другите, защото ние нямаме отправната точка. На база на какво ще слагат тази надценка?
На коя? На производствената цена. Аз съм един производител. Виждате, кашкавала беше 20 лева, стана 40 лева. Ще го направя 50 лева, нека ми сложат 1% горница. Това са палиативни мерки на държавата. Това е въпрос за таван. Ограничение на търговската наценка. Точно така, точно така. Въпросът ще... обаче върху каква база, защото ако кашкавала в момента е 37 или 40 лева, те могат да го ограничат, примерно да не стане 45. Но картелите ще кажат така. Проблема. Разбираме се, картела търговци с картела производители, че цената производителя ще сложи 50 лева, аз ще я продавам като търговец на 51 и ще намерим начин по който да разделим печалбата. Защото така работят картелите. И ние сме се докарали до там, че държавата се моли, буквално се моли, а изразходвайки един огромен ресурс, представляващ огромна част от брутния ни вътрешен продукт, и насреща някой поставя условия. Да, няма проблем в пазарната икономика, не искат вмешателство, добре. Няма да има вмешателство в пазарната икономика, но щом държат да е толкова пазарна тази икономика, ми хайде да не обезкостяваме АЕЦ Козлодуй и ТЕЦ Марица Изток 2 и да изимваме тяхните печалби, за да ви плащаме компенсации. Откъде на къде? Тези пари, ако бяха в Министерство на финансите, там където трябва да бъдат, тези компании, ако плащат дивиденд, значи от едната страна може да обезкостяваме българската държава и българските финанси, от другата страна ни казват, пика ще бъде по Гергьов ден и Велик ден, после ще утихне. И то тогава и потреблението. После какво добре, ще отихва? Какво предлагате ви от Български възход? Как виждате решението? Виждаме решението като една нова методика за преразпределяне на тези компенсации за този, който има нужда. Защото 30 компании са взели за компенсациите за миналата година са взели 2,7 милиарда, а за малкия и среден бизнес са достигнали по-малко от 1 милиард. Тоест, ние сме захранвали едни огромни печалби. Едни огромни печалби и то се вижда от един фалиращ торов завод, както ни го изкара един политически лидер, се вижда, че той е със 100 милиона печалба. И виждаме един друг монополист на пазара в лицето на Лукойл, който на година взима по 500 милиона лева компенсации. Как бориме картелите? Как бориме въобще инфлацията? Не я бориме. Ние тези компенсации по този начин, който е в момента, ние наливаме в колелото на инфлацията. В мелницата на инфлацията наливаме свежа вода, която генерира още и още и още. Затова ние предлагаме този механизъм да бъде преразгледан. Вече и Еврокомисията го признава този метод. Дори има и един регламент 1854, за който аз пръв почнах да говоря в Народното събрание, но изпълнителната власт и останалите народни представители нямаха волята да го имплементират в нашето законодателство. Нека малко да го направим по-разбираем този разговор. Например, да започнем с хляба. Фирмите, които произвеждат хляб, казват хляба ще стане 3 лева, ако в момента спрат тези компенсации. Какво трябва да се направи? Ами ние им спряхме и ДДС-то, ако им спреме и компенсациите. Трябва изначало да върнем конкурентното начало. Тоест, тези пари трябва да отидат при крайния потребител и самите компании да се състезават, за да вземат парите на крайния потребител, които отиват като компенсации. Тоест, конкуренцията ще даде добра цена. Всички други намеси на пазара видяхте с хляба. ДДС-то падна, цените са над 2 лева. Не знам точно как се отрази. И другото, което е, аз не приемам този тип заплахи, ако падне. Точно така дойдеха между другото и в парламента. Ако махнете компенсациите, ние ще надигнем безработицата, ще дигнем цените на основни стоки. Точно така дойдеха и работодателите. Добре. Затова за тези компенсации аз гласувах въздържал се. Защото принципно малкият и средният бизнес, този, който не се е адаптирал, трябва да бъде компенсиран на някаква методика, на някакъв принцип, който е елементарен за съставяне в рамките на една седмица. Но останалите колеги го подкрепиха, защото още от създаването на 48-то Народно събрание ние почнахме да се готвим за избори. Избори, които, виждате, не решават проблема на хората. Добре, но всичко, което казахте, ако внимателно ви слуша човек, сигурно много приятно ще прозвучи това, че ако ни бяха дали по 200 лева, щяхме да компенсираме тези увеличени цени. Това раздаване на калпак решение ли е? Не, защото пак казах, че трябва да се създаде методика, защото вие и аз, вие като уважаван журналист, аз като политик, нямаме нужда от тези 200 лева. Но
тези 200 могат да станат 400 или 300 при някой друг, или могат да останат в бюджета и да бъдат изхарчени за, да речем, създаването на нова ядрена централа, да държавата да финансира, с което да гарантираме един друг наболял проблем. Излизането на мощностите след 20 години в АЕЦ Козлодуй. Добре, каква е позицията на Български възход за намерението да се строят нови ядрени реактори, два на площадката на Козлодуй и два на площадката на Белене? Днес министъра на енергетиката е във Франция и също сподели тази идея. Ами аз имам чувството, че министъра на енергетиката ме подслушва тайно. Защото това е нашата позиция, която е изразена още от създаването ни като политическа партия. Ние гласувахме за изграждането на 7 и 8 блок в АЕЦ Козлодуй с американската технология AP1000, защото това в момента е възможната технология. Както знаете, руските компании са под санкции, а и те самите не биха изградили, тъй като сме вражеска държава. Но българина трябва да разбере, че независимо дали е корейски, китайски или френски реактор, неговата основна цел е да произвежда електрическа енергия. А това, което представлява AP1000 в момента, заедно с руските ВВЕР, е най-доброто на пазара. Също така, ние сме за развитието на проекта Белене, защото там имаме закупени, както знаете, два реактора, които са последно поколение и които могат да гарантират нашата енергийна сигурност, но, както обичам да казвам, трябва да дадем малко повече време на дипломацията да поработи, защото тази война няма да е до безкрай. И в крайна сметка, както едните компании искат да изграждат, така други искат на тяхните площадки да бъде изградено. А да не забравяме, че има трети компании, които са европейски и притежават руските лицензии. Така че нека дипломацията поработи и съветвам наистина Министерството на енергетиката да престане да дава разнопосочни сигнали. Единия ден продаваме двата реактора, другия ден ще ги градим. Просто трябва да дадат една енергийна стратегия, защото енергийната им стратегия, която после стана визия и която накрая се разбра, че не е и визия, не представлява сериозен материал. Да, всъщност тази енергийна стратегия нуждае ли се от преработване и одобрение от парламента? Това не е стратегия. Това е някакъв труд, който хваща сектор електроенергетика, но го хваща толкова бего. Казваме, че ще построим 4000 мегавата ядрени централи, а не казваме нищо за електрическата мрежа, която ще ги обслужва. Тоест, ще засадиме 2000 декара картофи, пък как ще ги пренесеме до пазарите, някой друг да се оправя. Така че това не е сериозен труд и наистина по времето на господин Стефан Янев, служебното правителство, ние бяхме разработили детайлно един много добър материал, който вследствие редовното правителство прецени, че дори не трябва да дискутира. Говоря на Кирил Петков. Какво и всичките предвиждаше вашия материал? Ами, цялостно развитие на сектора. Газ, топлоенергетика. Но също 4 нови реактора. Там се разглеждаха два варианта, защото колегите от системния оператор имаха различни визии за развитието на мрежата. С 2000 мегавата и с 4000 мегавата, така че сме разгледали и двата варианта. Аз съм лично като електроинженер съм привърженик на това, на ядрената енергия и мисля, че света скоро ще премине на там. Ще успеем ли да спасим мариците? Мариците дават една безценна услуга. Услуга, която гарантира енергийната сигурност както на на България, така и на Балканите. Защото благодарение на мариците гръцките ни партньори и гръцките ни съседи имат един стабилен летен сезон туристически, който генерира в тяхната икономика около 20 милиарда евро ежегодно. Ние споделяме тази услуга почти безплатно с тях, а тяхните 20 милиарда по никакъв начин не стигат до нас. Така че трябва да помислим малко и за солидарността. Марица ще бъде спасена, защото, пак казвам, това е един енергиен възел, който представлява част от енергийната сигурност. И забележете, има много партии, които бяха много кресливи по темите с мариците, обаче когато цените, примерно днес в определени часове са под 10 лева за мегават час, т.е. Марица Исток 2 е в страшна загуба, нещо станаха много тихи напоследък. И също така нашата позиция и лично моя позиция като електроинженер от 15 години насам е, че
Мариците трябва да останат и трябва, това е ресурс, наш национален ресурс, който трябва да бъде развиван. Защото енергетиката ни, тя не е паднала от небето. Тя е, някой е създал, някой е градил, а наш дълг е да развиваме. И тя е дългосрочна инвестиция. И не забравяйте, че енергийния и социален феномен Марица и въобще комплексите от 1 до 3, те дават както социална услуга, те дават наистина и сигурност. Така че сигурността на нашата енергийна система е най-важна. И накрая много кратко да ми кажете каква е вероятността първата и втората партия според социологията до този момент да съставят правителство? Аз мисля, че това би било нелепо по това, че и едната и другата партия имат антириторики една на друга. Но в българската политика сме виждали всякакви, как да го кажа, извращения. Така че напълно възможно. А защо наричате това извращение? Ами защото някакси не е сериозно да с, и едните и другите да водят компроматни войни, както виждахте на 48-то народно събрание. Трибуната беше се превърнала на някаква жалка скетч сцена. Защото какво ли не виждахме? Какви ли не флашмобове? Какви ли думи не чух оттам? И най-накрая да се стиснат, да се прегърнат и да управляват. Ако българите харесват такива метаморфози, нека да ги подкрепят, но не мисля, че такова нещо би изкарало дълго. Български възход би ли подкрепил подобно правителство между Продължаваме промяната и ГЕРБ, коалициите? Аз мисля, че е прекалено рано да се говори, тъй като изборите не са минали. А Български възход, както е казал, разговаряме с всички, но ние не сме всеядни. Ние бихме подкрепили разумните за България политики, а не за лични лидерски или не само лидерски пиар интереси. Защото на това се нагледахме последно време. За жалост. Добре, благодаря ви много, господин Самандов. Интересен беше разговора. Благодаря ви и аз.